Не! Не бих на Слави жена му. Ти добре ли си? Телото скрито в бялото. Луксозенец какуре. Какво? Някой си тръгва, защото му е писнал. Ми е си майката. Не забравя, че мога да те хвана в Сухойон. Бате, ако искам да седна да пия една ракия, ако ме питате мене. Какво е това? Да беше записал университет. Яде ли се? Гледаш, но не знаеш защо гледаш. Може би има общо Соня Пич с гадките. Събатонът и всички клипове от Събатона стигат до вас с подкрепата на Orange. Те са мои партньори и ме подкрепят във всичко, което правя, което оценявам страшно много. Ако искате да си вземете манга, може да си купите от сайта на Orange, който има долу в описанието, и може да използвате промокод TBS за 10% отстъпка на всякаква манга. Благодаря им отново и обратно към видеото. Как така като? Аз съм и тачи. Така с ръката. Райдо стрим! Добре дошъл! Да не биде си от Акацки. Как го прави това? Как го прави подскока, бе? Поеме. Знаете, чуя се как е брат ми. Дам с нищо не му е направил. Така, си мислят, че съм от тях. Но всъщност аз работя за доброто на Коноха. А сега къде ли е Саски? Аре, вземи си. Взимам си, но не забравяй, че мога да те хвана в Сухойон. Надушвам Коноха нинджи. Да не разкрият моето прикритие. 10 монетки. Това ще стигне да заложи какуто малко. Ето се почерпиш. Ще се почерпя. Жалко, че не мога да стигна в Коноха без да бъда забелязан. Кона? Ах, тази пипкава хартия. Корана? Чакай, ти не си ли бичото на онова момче, което преследва брат ми? Връщай се откъдето си. Болестта ми влияе. Да не оцеля, докато Саске дойде. Шисуи. Какво ли ще си кажеш сега? Беше труден избор, нямаше как, съжалявам. Болестта ми влияе. Поне кръста още не ме е заболява. Аре, вземи си. Взимам си. Но ще можеш да се справиш с това. Манги Кьошайна! Какво е това? Някакъв свитък. Много сметъл свитък, много скъп свитък. Мълчанието казва повече от 1000 думи. Аре, вземи си. Айде, взимам си. Сянката ми винаги ще пази Коноха. Газ яко. Добре дошъл, Радо ZT24. На коя страна си? На Коноха или на Акацки? Какъв беше този шум? Като че ли някаква огромна влакова машина мина покрай мен. Моля? Искат да се свържат с мен. Зето! Какво има? След 40 минути ще дойде моят помощник Зоро. Аре, вземи си. Взимам си. Но вземи това, Аматерас! Къде ли се намира Саски в момента? Дано е добре. Жено! Клекни под камерата и отиди до клавиатурата, за да пуснеш песента. Очевидно. Аматерас! Толкова спомени. А Коноха пред такава опасност. Дано се справим. Надолу, Жено! Надолу!
Аматерас! Другото нагоре, другото нагоре! Бра, разгледай! Макар Аре, и вземи всеки си. Коноха трябва да бъде защитена. Аре, взимам си! Какъв е този свитък до мен? Какво пише на него? Аре, вземи си. Имам си, а ти вземи това! Аматерас! Тъмнината не винаги значи зло. Аре, вземи си. Това е Саски. Сигурно е просто вятърът. Болестта наистина ми влияе. Дано се издържа докато Саския дойде. И всичките са му жертви само за мир. Винаги в сенките. Очите виждат истината. Телото скрито в бялото. Лук, созенец, гакуре. Какво? Някой си тръгва, защото му е писнал. Ми е си майката. И тачи прави каквото иска, жено. Аматерас! Оле би си казал Шисуи сега. Няма смисъл да го умувам. Аре, вземи си. Хайде, взимам си. Но не преди да взема достоинството на Коноха обратно. Жено! Напусни! Сега се чувствам повече като себе си. Манги Кьосари! Използвал съм го твърде много. Газ яко. Добре дошъл в селото скрито в бялото. А ти на чия страна си, на Коноха или Акацки? Липсват ми дните, когато готвих на Саски яйца. Някой ден отново. Не минава и ден без да мисля за моите братя. Кръвта по ръцете ми. Но всичко е за мирът. Листата падат от вятъра, но Коноха никога не ще падне, докато аз съм тук. Аре, вземи си. Взимам си! Трябва някой път да те черпа в Ичирако, но сега не е най-удобният момент. Моля? Какъв е този странен конай? Изглежда доста скъп. О, чакай! Обито може да ме види и да ме банне. По-добре да го запусна. Иначе ще разваля прикритието си. Изуми! Животът, който те накарах да прекараш в генджуцу, заслужаваше ли си? Не ще ме изгоните! Но ако може ми се появят към 100 нинджи наведнъж, може и да избягам. Все пак трябва да оцеля за Саске. Болестта да почва да ми влияе. Да не оцеля, докато Саски дойде. Селото скрито в червения бряг. Беше приятно там, може би някой от път отново. Пейн, шефът на Акацки. Бих го победил, обаче съм халка. Атом, Гокаки на децу! Урочимаро, опита се да вземе моите очи, а сега се е докопал до брат ми. Дано е добре. Татке, какво правиш там? Братко, трябва да спасим Коноха. Моля, искаш да ги убиеш? Явно ще трябва Наруто да се оправи с теб. Какъв е този шум?
Може ли са просто 10 листа паднали на земята? Някой друг път, братко. Още си спомням онзи ден. Бях едва на 3 втората шинова война. Тогава реших, че това не е начинът. Всичко замират. Гарга! Какво разправя Саски? Добра работа. Излети отново. Какво ли би си казал Шисуи сега? Направих каквото можах, приятелю. Съжалявам. Болестта започва да ме застига. Дали Саски ще дойде на време? Братята и сестрите ми. Все още усещам кръвта по дланите си. Но се наложи. Къде е Саски в момента? Дано е добре. Слаб си! Защо си слаб? Защото нямаш достатъчно омраза. Така му казах. Дано проработи. Дали бих могъл да хвана 147 нинджи в моето генджутсу? Сухойон! Успях. Какво разправя? Моят другар Зоро идва. По-добре го посрещна. Могат такацки да го пресекат. То лудият с гаргите. Хванаха да го приключиха. Ладо и Чимонджи. Добре дошъл обратно при мен. Без третата си катана. Са като без ръка. Това храна ли? Мога да го дам на Луфи. Кръвно се ще успея. Ще стана най-великият мечоносец на тези земи. Какво е това? Ето се почерпиш. Google Maps ли? Моля? Ей ти! Дай малко храна да дам на Луфи. 20 жълтици. Това може да купя на Они! Къде ме заведи този лудия с гаргите? Трябва да открия екипаж бързо. Каква е тази музика, която се чувам? Тим път Санджи никога не би ударил жена. Но не аз! Къде ви изгубихте всички? Мислих, че отиваме да пием в Скайпия. Ако ще стоиш на едно място цял ден, поне тренирай. Аре, вземи си. Едно. Взимам си 2, 3, 4. Ладо и Чимонджи. Мечът, който ме избра. Не знам какво ми направи онзи с гаргата. Излекува ми едното око и после поряза другото. Луда работа. Симпът Санджи никога няма да може да победи злодеи като мен. Може да ми е приятел, но все пак е симп. Газ, Къде е яко. екипажът? Екзекутор 727! Изправи се срещу мен, защото аз съм най-великият мечоносец на тези земи. Без третия си меч се чувствам сякаш съм без ръка. Какво е това? Някакви упражнения, които да правя. Хората говорят много, но накрая само силата има значение. Още си спомням битката в Алабаста. От тогава мога да среща стомана. Най-сетне се чувствам като себе си. Като ще стоиш на едно място цял ден, поне тренирай. 1, 2, 3, 4,
Владо Ичимонджи, мечът, който ме избра. Все още ме преследва онази мацка с тайците, но много ми напомня на нея. Започвам да огладнявам. Искам да ям едно ориги. Ти даже не разбра, но смених мечовете си. Един ден и ти ще станеш такъв меченосец. Газ Яко. Леброн Елчи! Здравей! Изправи се срещу мен, защото аз съм най-великият меченосец на тези земи. Беше това. Дано екипажът ме намери скоро. Нищо не се случи. Дано екипажът ме намери скоро. Чакай малко. Вие сте там. Гледате ме с гърба ми. Но не може да изненадате най-великият меченосец на всички земи. Колко ми се иска да съм син като Санджи и някой момиче да им помогне с косата ми. Без да идвам при нея. Войни! Зовите ми. Този паралитски не ми плаща достатъчно бюджет. Они! Ладо Ичимонджи! Мечът, който ми е служил толкова време. Съжалявам, но това е с Богом. Май се загубих. Хей ти! Виждал ли си едно глупаво, горе толкова ниско момче с сламена шапка? Това е моят капитан. Газ Яко. Кортекс BF-11! Изправи срещу мен, защото аз съм най-великият меченосец на света. Жено, аз нямам проблем да посегна на жена. Моля те, мъкни. Още си спомням битката в Алабаста. От тогава мога да срежа стомана. Изненадващо, за пореден път опонентът ми имаше друг цвят на кожата. Ако ще стоиш цял ден, поне тренирай. 1, 2, 3, 4, 5. Мечто този магазин. И все още онази с чулата ме преследва. Къде ли са екипажът? Чакай малко. Вие сте там. Опитвате се да ме изненадате. Но аз съм най-добрият меченосец по тези земи. Демилне! Очаквах да не те срещна. Изправи срещу мен, защото аз съм най-великият меченосец по тези земи. Къде ли са избягали екипажът? Чакай малко. Това храна ли е? Не усещам достатъчно родина. Напомня ми на Дръм Айланд, когато имаше розовите цветчета. Онигири явно не ти работи. Шиши Тонсон! Сан Зензека! Къде ли е този глупак Луфи? Дано не е седнал някъде да яде отново. Не! Не бих на слави жена му. Ти добре ли си? Рашон Порти! Яко Дори! Къде ли си изгубил екипажа? Ако заспия сега, ще се събудили преди битката. Чудя се. Много хора говорят, но истината е, че само силата има значение.
Хората са потресени, когато видят нещо неправилно до сега. До момента, в който не станеш най-добрия. Нямам време за глупости. Но май пак съм се изгубил. Още само 187 часа. Дали тогава най-сетне ще открием One Piece? Сега към Скайпия. На къде беше? Изток? Или май беше на запад? Не знам. Още си спомням какво казва моя сенсей, когато го победих. Браво, бе, Филипс! Все още не разбирам защо ме нарече така. Значи най-силният меченосец на тези земи е Преслав Етелтрит? Няма да се справи срещу моето онигири. Бобката! Добре дошъл! И си довел приятели на зона F12. Изправете се срещу мен, защото аз съм най-добрият меченосец по тези земи. Краката ми се умориха. Може би трябва да поспя. А сега на къде? Май пак съм се изгубил. Не ми хвърлят никакви жълтици. Нами ще ме убие. Кристиан! Аз яко. XD. Най-седми достоен опонент. Тренирал цели 15 месеца, а? Време е да те проверя колко си силен. Колко си силен. Изправи се срещу мен, ако смееш. Не може да си върнеш думите назад. Подготви се. Ориги! Хей, Санджи! Между нас ще се реши кой е по-силен. Но нека да не е сега. Още си спомням онзи ден, когато се изправих. Този много странен опонент, който повтаряше, че му трябват още патрони. Странна работа. Къде е екипажът? Нали пак да са се изгубили? Нищо не е станало. Лут не е този, който е баницата. Не, Лут не е този, който дава баницата, а този, който ви яде. Кой е този дигитален отпечатък и защо го е страх от мен? Не чета мангата на Solo Leveling. Чета само книги по упражнения. 140 души, а? Може да ме затрудните, но ще победя. А къде е моят капитан? Дано отново не е седнал ДНД. Хей! Това съобщение! Закачете го на стената. Много хубав цитат. 5000 берита. Само толкова? Марина форта наближава. Дали пак съм се изгубил? Или просто екипажът закъснява? Хей ти! Не мога да се мериш с мен! Шиши съм сто! Бате, колко искам да седна да пия една ракия, ако ме питате мене. Газ яко. Валю 002. Дори да сте двама, нямате шанс срещу мен. Ха! Гледаш, но не знаеш защо гледаш. Може би има общо Соня Пич с гадките. Какво е това място TikTok? Дано не се изгубя някъде там. Чувам, че е пълно само с малумници. Кога ли ще дойде моят капитан Луфи? Дано не е седнал някъде да яде отново. Ако ще стоиш цял ден на едно място, поне тренирай. 1, 2, 3, 4, 5. Ладо Ичимонджи, мечът, който ме избра. Може би трябва да тръгна да търся моят шеф. Зоро! Зоро! Тук ли си, Зоро? Къде си, Зоро? Поне шапката ми е тук. Започвам да огладнявам. Дано скоро има барбекю. Гомо! Базука! Къде отиде този Зоро? Пак ли се е загубил? След алабаста, знам, че силите ми имат някакъв лимит. Но пак ще стана кралят на пиратите.
Барбекюто в Алабаста беше страхотно. Кралят наистина има добри готвачи. Кейпи, знаеш ли, че аз ще стана кралят на пиратите? Какво? Има някакъв чичи, който трябва да победя. Да се яви. Аз ценя моя екипаж и моите приятели най-много. Но малко повече барбекюто. Тази шапка ми беше дадена от Шанкс. Дано го видя отново в гранд линията. Нами не ме би! Нищо не съм направил. Аз ще стана кралят на пиратите. Само още малко месо да хапна. Къде ли е One Piece? И дали ще намеря нещо интересно по пътя? Уау, това е супер яко! Чак огладнявам. Пехотинците не могат да ме оплашат. Все пак аз ще бъда кралят на пиратите. Помощ! Моля! Помощ! Колената ми вече ме болят. Гомо, базука! Газ яко. Нико 797 искаше да дойдеш в екипажа ми. Нека намерим One Piece заедно. Чакай малко. Нико ли? Като месото? 130 души. Почти толкова, колкото бяха в Маринфорд. О! Сега се чувствам повече като себе си. Да, имало е друг крал на пиратите, но той не е правил нещата като мен. Знака БГ? Чувал съм за такъв човек от острова Ямбол. Но Ямбол не беше ли град? Започвам да огладнявам. Трябва да спеча храна. Чопър, набрете си тук. След малко ще си поговорим. Аре, вземи си. Взимам си! Идва ли си ядене? Жорката 05. Жорката звучи като пържолката. Имаш много добро зрение. О, корема вика Кори. Дано има ядене, където отиваме. Хей, Чопър! Хората не те виждат. Но ми потичат лигите. Ао! Белегът ми боли. Ей, храна в спешни случаи, можеш ли да ме излекуваш? Явно спи. Гомо, бабка! Майката на коленете, между другото. Ха! Ей, шапката ми! Трябва да я запазя чиста, за да я върна на Шанкс. Обещавам да те пазя. Мистер Фантастик! На вас ще не мога да се разтегля колкото мен. Газ яко. G2 Крис 05455, това да не би да са броят пържолки, които ми носиш. Взимам си Жорка пържолка, рано се да те видя. Аре, вземи си. Благодаря ти с тези 100 белита. Аз ще бъда кралят на пиратите. Никой не може да ме спре. Всъщност имам друга мечта. Някой ден. Тук не сте много гостоприемни, няма много хапване. Не знам дали ще дойде отново. Къде ли е Зоро? Дано не се изгуби отново. Тази светлина ме потиска. Де да беше по-бяла? Де да беше по-бяла? Така е по-добре. Ще да спя докато стана крал на пиратите. До вече не съм Санджи и нямам проблем да бия жени. Това е шега, не дейте да биете жени. Не взимайте пример от Twitch стример, който те прави на NPC за 2 часа. Но аз ще стана крал на пиратите! Хуа! Къде трябваше да ходим? Нами ще ме опъти. Мисля да си поспия с Чопър. Събудете ме, ако има пържолки.
Ядене? Не. Сигурно на другия остров. Чакай малко. Нямам време да спя. Трябва да стана крал на пиратите. One Piece ме чака. Гомо, пистолет! Къде ли е Зоро? Дано не се е изгубил. Вау, 140 души! Това беше като на Лог Айленд. One Piece ме чака. Сигурен съм. Но какви ли изпитания ще мина до тогава? Как се стигна до това? Ами всичко започна, когато бях малък. И Шанкс ми подари тази шапка. От тогава знам, че ще стана крал на... Майка иде тази тъпата шапка. Крал на пиратите! Какво е това? Да беше записал университет. Яде ли се? Гомо, пистолет! Вижте колко съм добър с моята разтеглателна сила. Нападаш екипажа ми, а? Няма да ти позволя. Защото аз съм техния капитан. Трябва да се разтегля повече. Само да не падна във водата. Ще бъде доста лошо. Гомо, базука! Само 15 минути докато хапна. Дано яденето си заслужава. Мисля, че One Piece може да почака малко. Искам да ви разкажа другата ми мечта. Другата ми мечта, освен да стана цар на пиратите. Един ден ще стане. Fear Killer 961. Това звучи като име на злодей. Няма да ти позволя да ме спреш. Аз ще стана крал на пиратите. Мисля, че похарчих твърде много берите за пържоли. Дано нами не ми се кара. Когато ми се дойдат плънички, се сещам за брат ми Ейс. Къде ли е той сега? Макс, Супер Макс! Радвам се да те видя. Колко е бърз твоя кораб? Маршал Ди Тич ли? За пръв път чувам това име. Но звучи като много грозен и дебел чичко. Това ли е този Чичи, за когото ми говорите, или е другият Шиши? Аз не съм Шиши, просто мога да се разтеглям. Айде към One Piece! Ще спрем мариновете докато стигнем до One Piece. Няма да могат да ни попречат. One Piece! 165 пирата! Трябва да ви запозная с моя екипаж. Но нека бъда се като хапнем. Наруто ли? Това не е онзи глуп човек, е само спагети. Не знам как има толкова сила. Започва да ми се доспива. Може би трябва да капна малко. Знаете ли, че устата ви използва 120 различни мускула да се усмихвате? Знаете какво се усмихвате един час? Не е готино! One Piece! Значи ти искаш да станеш крал на пиратите, а? Няма да ти позволя. Защото аз, заедно с моят верен екипаж, ще стигнем там първи. Аз ще бъда кралят на пиратите и ще взема One Piece. Гомо, базука! Кайдо, този шишко падна по гръб, след като го ударих. Гомо, балун! Къде отиде Зоро? Да не би да се тръгна с този пич с гаргите. Дано не се загуб. Месото от тази баста наистина е добро. Газ яко. Григоров Петио. Обратни имена, а? Ти да не би да си от Европа. 150 души. Напомни ми на Impel Down. 10 пържолки. Ще те наръгам. Опитай се, но аз съм еластичен. Няма да можеш.
Каква е тази професия просяк? И дали може да си професионален? Ирту! Къде ли е Зоро? Дано не се е изгубил. Аз губя представа за времето. Ей, 160 души, никой не черпи барбекю? Добре, аз ще почерпя като взема One Piece. Нами, троваш ми стрим. Няма да се знаеш. Шанкс, един ден ще ти върна шапката. Дано срещнем в Гранд линията. 2 часа тренировка не е толкова много. Но най-вероятно Зоро ще му хареса повече. Сега ще ви кажа моята мечта. Но някой ден ще се случи. Ей, Нами, някой ден ще се случи тази мечта. Клипа, който гледахте, се случи на Събатона, който все още тече. Така че ако искате да дойдете и да кажете здрасти, има линк долу в описанието. Буквално съм на живо 24/7. Ако пък искате да видите цялото гостуване на госта, който гледахте, може да натиснете ето тук.